ние сме пред фантазия, най-добрите дюнери и банички в София и всички сме щастливи и усмихнати, защото успяхме да се преборим отново да работи този малък бизнес. Както виждате, тук има толкова много хора. След като кметицата на Красно село го затвори, абсолютно незаконно, хората наистина се стекоха да помогнат на Цвети и на Ицо, защото това е абсолютно безотговорно, незаконно, несправедливо затваряне на един малък бизнес, който работи от 96-та година. При това хората очевидно си харесват дюнерите и си харесват закуските, след като и по това време е пълно с хора. Изобщо хубаво е човек, като се помъчи да помогне, да успее, защото се чувстваш полезен и се чувстваш, че просто си направил нещо, което е добро за 40 души в фирмата на Цвети, а и за всички останали, които просто са дошли да си хапнат любимия дюнер. Ние сме безкрайно благодарни с Ицо и персонала, че госпожа Майя Манолова и господин Топалов ни помогнаха да решиме проблема ни. Хората също са доволни и голямо, огромно благодаря. Най-важното е, че любимите дюнери отново ще са в ръцете на столичани. Виждате отново много хора и всякакви, 24/7. И е важното, че успяхме да се противопоставим на една самозабравила се кметица, тази на Красно село, защото не може да се играе с съдбата на 40 човека, които с честен труд, с двете си ръце, си изкарват прехраната и на още колко семейства. Просто институциите бухалки, институциите, които нехаят и мачкат хората и малкия бизнес, трябва да бъдат поставени на място. И съм доволна, че поставихме на място кметицата на Красно село. И така ще бъде със всеки самозабравил се управленец, защото не може така. И това сме ние. Хубаво е, когато си свършиш работата, когато някой усмихна и когато наистина си положи усилия, но те са се увенчали с успех. Ще продължаваме със същия дух. Тук е и Шами, който е работил в Фантазия. Сега той има собствен бизнес. Няма проблем, слава Богу, просто е дошъл да подкрепи бившите си шефове, защото смята, че са най-добрите. И така, когато хората са свестни, читави, отговорни, когато се грижат за персонала си и за хората, за които отговарят, се случва точно така. Пълно е с клиенти и... Те благодарят, нищо, че са там. Да. След като бивши... са там, значи благодарят. И бившите служители, те са тук да помогнат. Еми, кой слабо, благодаря за отразяването, Цвети, успехи желая. Сега може да не сме много отразяване.